Здравейте, уважаеми, любими мои хора! Заповядайте на моята интензивна школа по български език и литература само срещу 5 лева месечно. Ало? Не обръщай внимание какво пише по учебници. Това в крайна сметка не е важно. Не знам, това не е някакво правило, което дай сега с закон да го законим и всички да говорим еднакво. Български език си го представи като същество с тяло на вълк, с глава на вълк и сърце на вълк. Моля да вкараш вълк в клетка, нали? Не става. Това е диво нещо, което иска да се изрази. България е пълно с невежи, хора, които не разбират от български език. Ако имаш подобен проблем, просто трябва да се отпуснеш и да оставиш на сърцето то да реши. Ти при мен ли идваш на уроци или при отиваш на уроци в министерството? Глупак! Аз на съм го преподавал китара, между другото преподавам китара. Ще ми донесеш 5 лева, ще те намеря и ще видиш какво ще стане. Шегувам се. Между другото ти носиш ми 5. Ще си кажеш за 5 лева месечно толкова. Но в същото време за 4,90 месечно в Хенди ще получиш много повече. Вземи таблет с 4-ядрен процесор само срещу 4,90 лева на месец. Български език е да ни служи на нас, а не ние да служим на него. Така че ако се чуеш каква думичка да сложиш в някое изречение, най-важното е да не показваш страх. Защото езиците надушват страха. Като вълците.